подготвяме за Малко Шарково. В момента слагаме каяка. Моето много момче си го слага. Ето да видите. Сега ще го позиционира. Ето още един малък рибар. Рибарче, обърни се. Къде отиваме? Ето да видите и целия катун, целия панаир. Това е една част от панаира. Движението ще се възстанови в определения срок и от края на месец. Сега също е много важен. Фишинг. Сега ще ви покажем и другия панаир, който е в колата. Всичко е просто на макс. Ето може да видите. Направо не изритам всичко и може да го по-лесно да се събере. Готово събрахме го. Айде затваряй. И тъпа маса. И има още багаж. Бали, ама не остров Бали, ами Бали. Нали? Да. Аз го снимах, бе. Джон Дира. То сме добре, обаче, гледай, чадъра в лодката. Бах ти кефа. Вече сме на язовир Малко Шарково. Току-що пристигаме. Ще има. Има изключително много хора и лодки. Не знам до каква степен ще може да се види на камерата. Даже има хора, които се плажуват тук. Ето може да ги видите. Те са по бански дори. Сега въпросът е ние дали ще може да си намерим място тук, защото има хора с палатки. Може и да има някои каравани. Не се знае. Така че сме в процес на търсене на място. Пътя е добър. Особено ако с джип няма да имате никакъв проблем. Ние сме с Toyota RAV4 и нямаме... Годината ще кажеш, коя година е Toyota? 2011-та? Познах ли? 2004-та. Двигателя кажи, да. Видите каква марка, с кома сме карам. Ето го и шофьора. Аз съм на бюричка, защото все пак си имам шофьор. Аз съм на кабинка. Да. Нашето момченце то се на спинка вече и така ще се включваме след малко. Ай! Алекс, помахай. Хубаво ли на каяк? Да. Нали? Да. Аз изкачвам. Доначе, боничките видите? Айде си птето на каяка. Чакай. Явим назад, Опа, имаме и задна. Тя голяма работа, че да се тръпне напред,
Добре, работи всичко добре, нормално. И да отива да се риба. Давай, през отрасите, давай. Газ. Айде, жената и тя подкара каяка. Оно и там на брега какво прави, то не знае. Ами, знаеш какво? Добре, тати, търси. Само кук. Какво правиш? Салатка. А, така. Салатката, домашно сиренце. Гане, ядеш ли? Да. Картофките. Оха! Бас, кеф. Тук банята. Ето го и мизунията. Оп, так, още две легалта. Къде спиш, бе? Аз тук. Значи ще ви покажа моето имение за... Имение? Ма ти цяло имение ли имаш? Да, само за 1 лев. Страхотна оферта, може да се нанесете тук. Сега, Зара. Направим штрак. Алекс. Колко 1 лев нощувката ли? Да, 1 лев. Ето без пари. Айде, кажи лека нож. Лека нож. До после. После. Госпожа, как ви е кухненското? Добре. Малко за сравнение. Доволна сте? Да. Който е? Пържени картофки. Компири. Домашни, пресни картофки. При условия на справяне. Ай. Маняк, какво правиш, бе? 130 милиона лева им... Дейвид Бекъм има къща за 130 милиона Мане, много е. лева. Дейвид Бекъм. Браво. Там клюнката. Търсят сома му. Дали ще има сом? Не се знае.